Чиню, бе. Не, русо. Русо, русо. Русо. Юка, сега да се извиниш. Учете ги ти езици, бе. Учете ги ти езици. Абе, на цигански ли, бе, брато? Учете на сръбски. На сръбски. Сега спирам темата с Сърбия и ви пренасям отново в нашата страна, където ще ви срещна с един мой добър приятел, любим съсед. Вчера си говорихме колко е важно да имаш готини съседи. Най-добрия съсед, когото познавам, моят колега, след малко ще му кажа името, който ще ни така запознае в детайли, колкото е позволено, разбира се, с едно представление. Сватба с закъснител, което ще се играе на 24 януари в театро. Да видим какви други теми ще подготви той за нас. Мозъчният тръст на тая страна. Елитът, разбираш ли. Представям ви Филип Аврамов, фицата. Що беше мой съсед преди? Къде си е мой... станал на теб съсед? Явно не си добра съседка, аз съм по-добър. Не, да не сме съседи с теб. Не. Още по-неприятно. Не стига, че тук ми и вкъщи. Така, Филип Аврамов. Да си поговорим за постановката Сватба с закъснител. Колко можеш да издадеш за нея? Мога да открия на зрителите, че това си е комедия в чист вид, ситуационна, тъй наречена. Това е една пиеса, в която главният герой, който съм аз по някакво стечение на обстоятелствата, който се жени, изпада в невъзможна ситуация. Вече от там какво ще реши той, зависи или пък не само негово решение, зависи как ще продължи пиесата и какво биха могли да си представят зрителите, че ще се случи след това. Кога и къде могат да гледат зрителите пиесата? На 24-ти в театър-театро, във Варна на 25-ти и вероятно на 14 февруари все още, ако черна котка с надпис COVID-19 не мине път. Драгия зрител, ако смята, че това не е достойна пиеса, може да посети и пиесите в Малък градски театър зад канала. Там имам над 5 постановки. Трудно ли е за един мъж да се раздели с ергенския живот? Трудно е. Този ден е специално направен за жената. Тя е основната действаща фигура. Сватбата се прави за жената, не за мъжа. Предполагам, че нашата пиеса няма да е от пернишките сватби, ами ще бъде малко по-финна, малко по-европейска, така да се изразя. Колко е ценна свободата за теб? Това е всичко, което притежавам. Въпреки, че да се говори за свобода, е доста отвлечена история. Как да опишеш свободата? Какво искаш от нея? Какво тя иска от теб? Не знам, доста е спорно. Специално за свободата. И е такова имагинерно понятие. Хората не се замислят много за свободата си, за свободата на другите и така нататък. Всъщност, като погледна, никой не мисли за това в момента. А всеки е свободен да прави каквото иска. Той е задължаващо да си свободен. Не е само удоволствие. За или против живота на бързи обороти? Според теб той е по-безотговорен ли? Живота на бързи обороти е моят живот. Аз на бавни не мога, защото ми гасне колата. Всичко, което може да стане като синкоп, т.е. без разлика, защото една вълна, като я гледаш в морето, тя върви равномерно. Всичко това е моят живот. Аз не мога да вървя обаче така. Аз вървя е така. В смисъл, ще цитирам Брус Ли, който е един велик майстор на бойните изкуства. Всичко трябва да бъде като вода. И ще цитирам един друг човек, който ми каза, че човек трябва да е устойчив. Значи, човек трябва да е като камък по средата на реката. Вода минава, той стои. Сега вълна ли е фицата? Камък ли е? Фицата е незаменим. И много се радвам, че мислим с него за брака по един и същи начин. Значи, брака е специален... Сега ще опланираме. Момент! Веднага! Брака е специален празник на жената. Това е една... Като ходиш на сватба, всички питат, а булката как беше облечена? Никой не пита. Младоженеца как изглежда? Младоженеца как беше? Значи, младоженеца е един аксесуар, хубав, важен аксесуар към на празника. Тарка, цялата тежест е на жената, която трябва да организира, да помисли кой до кого да седне, а на кой настроението ще му е хубаво на тази маса, пък на другата маса. Мисля, че сватбите са за роднините и за майките и бащите на младоженката и на младоженката. По принцип сватбата е следното. Двама луди, 200 гладни. Това е, нали, но не е точно така. Жената, знаеш как организира сватбата?
Скъпи, нали ще се женим? Кога? Датата еди кога си. Айде да ходим в тази сватбена агенция да ни организират работа. Не си прав. Сега ще поспорим след реклами. Да се гледа така винаги. Ти за това ли се ожени? Сватбата се правила заради жената. И ти вече аплодираш фицата, т.е. ти не искаш, ама да угодиш на жена, тя е служена. Аз казах да се оженим, тя каза да и той тръгнахме заедно. Значи, абсолютно каза, ти не искаш. Ударих колена на земята. Много си противоречи. Той си противоречи, изключително елементарно разсъждаваш за мъж. Женските отношения. Сега, вярно, само че... Сватбата. Не, когато се каже, прави се сватба, за да се облече и да се види булката в бяло. Добре, хубаво, но това не е най-важното. Аз като човек, който е минал по този път, и ти си минал по този път, и не знам защо, жена ти дано гледа сега. Дано, да. Въпросът е, това е едно особено усещане. Партньора се съгласява публично, застава до теб, казва, че ще бъде с теб. Усещането и емоцията за мен е най-важна в този ден. А не толкова да си покаже роклята и за булката да бъдало. Според мен ние се женим заради вас, скъпи дами, защото вие няма жена, която да не иска да се види в бяла рокля, да бъде булка, не, да бъде центъра на внимание. Не, роклята най-важното бе, Юли, бе. Всичко се пречупва през тази рокля, аз не мога да разбера защо. А като стане въпрос за Дарко, дето говореше днеска, за какво беше 200... Двама луди, 200 гладни. Двама луди и 200 гладни. Днес, като е Бангова зил, трябва да кажем двама луди и 2000 гладни. Така, защото да, да. Ромска сватба с 200 човека, това е... Да, и тя е 3 дни. Ти си права, че да свидетелстваш и пред всичките ти близки, и пред Господ, да свидетелстваш любовта ти и признателността ти към този човек и това, че искаш да прекараш живота си с него. Няма значение каква ще е роклята на жената, да, и на теб костюма. Така е думата, така да се каже за роклята, обаче... скрития смисъл на сватбата. Да. Скрития. Скрития смисъл на сватбата. Не, според мен истината е, че... Един голям празник, за да видим и пост. Добре, бе, обяснете ми, защо всички питат булката, добре, хубава ли беше? Дега. Никой не пита младоженеца там. Защото булките са най-хубави на сватбата, но то случайно става. Ама вие сами се поставяте по такъв голям натис, аз искам да имам най-хубавата рокля. Много е важно кой до кого ще стои. Най-важното е да имам най-хубавия фотограф, да мине страхотно. Снимките, после обработката, докато ние просто искаме да кажем да свидетелства обичата си, да, пред всички. Разбирате ли? Ние действаме с душа, вие действате малко и тук, нали? О, малко не, не, инстаграмски не действате вие. Значи, айде сега. Не може всички жени да бъдат поставени под един знаменател и да се твърди, че едва ли не те правят това за някаква външна такава изява и не се интересуват от любовта. Аз се травмирам от тая музика. Може ли да я спрем? Може ли да я спрем? Добре, че съм се облякла в бялото и да искаш пасна ли на музиката. Ти... аз. Искаш ли да си видиш в бяла рокля? Разбира се, че искам, Дарко. Но имай предвид, че много роднини и баби гледат сега, така че да, какво да ти кажа сега? Добре. Не смееш ли да кажеш друго? Да, Иване! Да, казвам, да, да, Иване, да! Така, да, много са вълнуващи тези моменти, искам да ви кажа. Аз и годежа е нещо много вълнуващо и въобще тези емоции се помнят цял живот, така че ги пожелавам на всички момичета, които те първа ще минат там. Ей, стига да е. Пожелавам на всички да се случи и да е от този, когато очакват. Ето баш на ромската нова година ви го пожелавам да ви е накадем. А сега леко ще ви прехвърля към една друга дама, която всъщност вече може да сключи и брак, тъй като на 3 януари навърши 18 години. И това е младата екозащитничка Грета Тунберг. Отдавна не сме говорили за нея. Ето я и нея. Беше ми залипсвало. Не знам така дали ще сключи брак така, като я гледам, но е доста целеустремена. Тук говорим за... Не, няма време. Никол, какво значи така, като я гледам? Може не, да... Ами, доста е строга, млада, доста е строга, момиче, ангажирана, концентрирана. Няма да ни остава време за друго, освен не екологията, на която... Може да се ожени, може да постъпи като моята жена, да се ожени за дърво. Да, ето. Да, между другото, за дърво съм сигурна, че би била по-склонна, отколкото за мъж в момента, но... Така да не знаем как точно се разполага личния живот, но пък тя днес празнува един нов личен успех. Шведските пощи ще произведат марка с нейния лик. Точно така, тя ще е облечена с жълт дъждобран на фона на синьо небе, с шарени облаци и с лястовици. Надявам се някъде да има снимка на тази шведска пощенска марка. Наистина, безумна, добре, нямаме снимка. Така и така... Лястовици, шарени облаци, жълт дъждобран. Точно така. Нова серия пощенски марки ще има. Всичките ще са посветени на природата, на флората, на фауната. Така и така, тя е основното лице на цялото
цялата тази серия. Така се позаинтересовах какви са последните и активности всъщност през последния месец, да кажем, тъй като аз скоро не съм и чувала името, честно казано. И всъщност те са предимно критики. Тя предимно това работи. Тя е един критик. Последно се е изказала около Коледа за Парижкото споразумение за климата, което се сключи преди 5 години. На него всъщност всички европейски държави обещаха, че до 2030 година ще се опитат да намалят с 55% парниковите вредни емисии. 55% е нещо грандиозно, но нали, говорим сравнение с 90-те години. Така че се надяваме да има някакъв успех. Разбира се, тя критикува, че това е лицемерно, че никой не е направил нищо по въпроса и че целите, които се поставят на тези симпозиуми, трябва да бъдат по-малки и по-кратки. Едногодишни, за да може в края на следващата година да се виждат някакви резултати, а не от сега да кажем 2060 година ще живеем много по-добре. Я Камилата, я Камиларе до тогава. Тя нали съзнава, че това е един процес, който трябва да се... То не е с... така и вече са намалени за тези емисии. В смисъл, до 2300 това са едни 9 години, които ще се работи по това нещо. Мен просто малко ме напряга тона, с който говори това младо, младо момиче. Може доста по-лъчезарно да ги казва тези неща. Иначе тя не е първата знаменитост на шведска пощенска марка. Ибрахимович е бил, Астрид Линдгрен. И сега може би ще съжаля за това, което казах, но ми хрумна. Единственият шанс някой да оближе Грета Тунбер в този живот е да я сложат на марка. Е, кой? Хоче, нека не го повтаряме, после ще ти го кажем, моля те. Защото утре ще трябва да се извиняваме на Грета Тунберг. Че, така, това е шега от нашия панелист. Жоро е още човек с чувство за хумор. Нека те оправдае сега, за да не се налага утре отново. Пише книги, които винаги са такива малко... Има една всъщност, де? Такива хапливи, забавни. Сега, да, втора предстои. Но много не приемайте нищо Жоро, казано от Жоро. Езика, сериозно, моля ви. Езика ти е малко така, как да кажа... Пиперлив. Пиперлив, да кажем, но пък като става въпрос за език. Знаете, че скъпите братя германци имат закони, които са наистина достойни за уважение. Аз се сещам за закона, който е на 400 години за чистотата на бирата. Но те, освен чистотата на бирата, се грижат Жора и за чистотата на езика. За поредна година се е направено проучване, кои са двете най... или едната, или двете в случая най... неуместни изрази или думи в немски език. Значи, първо е думата, ще ви я кажа на немски. Аз, който моите познания на немски заключават в няколко футболни отбора, няколко спортиста и няколко автомобила. Нали? Не съм пял опера на никога на немски, както и да е, но ще ви го кажа на немски. Имаше значи, неща от определени дума... филми, които знаеш, цитирал си ги, но дай натам. Да, първата дума е коронадиктатур. Нали? Коронадиктатур. Нали? Всички я разбрах. А втората дума е, момент, Рюквюхрунг Спатеншафтен. Ако искате, мога да ви го повторя. Рюквюхрунг Спатеншафтен. Добре, че повторите, че ще си измисляш първият път. Втората дума означава спонсорство за връщане. И това е използвано в Европейската комисия като нов пакет за миграция. А пък думата корона, да. За тия, които мигранти, които спонсорство се завърнат мигрантите на... Да. Малко цинично звучи цялата работа, затова е и в този класация тази дума. А корона диктатура, или корона диктатура на български казано, да. Е дума, която самите германци казват, че като си има предвид, тя е свързана естествено с всички мерки, които са покрай COVID-19, всички ограничения, които са наложени и всички тези хора, които не са били съвсем съгласни за въпросните мерки да бъдат налагани, но самите германци казват, че е несъстоятелна тази дума, тъй като при положение, че се използва на демократичните протести против самите мерки тази дума корона диктатура, означава, че диктатурата не е такава, каквато в някои държави, където наистина имаме една по-авторитарна диктатура, която може би е един друг въпрос, за съжаление, може би за съжаление, казвам и тия двете думи, защото дава някакъв по-добър резултат. Сещам се за Китай, където демокрацията е малко по-различна от тази в Германия, но пък мерките, свързани с кризата с COVID-19, някак си бяха преодоляни, може би бяха преодоляни по-сериозно, по-добре. Никой не знае обаче.
Да, да се говори за диктатура в Германия не е добре. Положението с коронакризата там също е доста зле. Аз искам обаче малко да разведря обстановката. Стига с тази коронакриза. Да, и да представя един колега на Дарко. Тук се на Дарко колеги представяме какво да правим. Това е положението. Диктатура. Да. Диктатура има тук. Диктатура. Не, аз си платих за това. Да, представям Дарко, твоя колега, разбира се, на всички зрители, Кирил Бояджиев, който е актьор. Изявява се в сатиричния театър и между другото той дублира се. Сега пък, ето на, след рекламата. Аз ти казвам диктатура след диктатура. Диктатура. От тук, от там, от вече не знам откъде. Добре, хубаво е, че днес отново на гости имаме двама твои колеги. Не един, двама, но пък има и квиз да те видят как се излагаш. Сикнал съм. Да. Мен работи на микрофон, още ми го спряхте. Работи, ще ти го спрем за винаги, Жоро.